Аз предпочитам на детето ми в училище да му говорят за проституция, наркотици, казина, отколкото да го учат на някакви безмислени неща. На тебе, гаджето, може да не ти изневерява, ама на мене ми изневерява, разбираш ли? И аз сега искам да слушам такава музика. Препоръчително е мъжа да бъде добре финансово. Аз лично бих била с човек, който има по-малко възможности от мен, но наистина в крайен случай. Какво се получава, когато потаен бизнесмен и рап демон се съберат в едно тяло? Получава се пашата. Преди авият мисля, че си правим тъшак. Изкача на сцената целият в Валентино, Диор или Гучи, колкото няколко заплати на един нормален човек. А именно факта, че не го е страх да набие кикдаун пред стоп палката, оставяйки пагона с пръст в устата, го прави наглият и силен трап персонаж, който всички познават. Палка, дига ми ушето. Сега ще спра. Какво знаете за пашата? Нищо. А ако знаете нещо за него, го знаете само защото той е позволил това да е така. Това, което обаче ви е ясно, е, че въпросният маскиран джентълмен обожава скъпите коли. Всичките му са почти еднакви. Разликата е способността му да дава все повече и повече пари за тях с всяка следваща. Това са колите на пашата от МБТ. За разлика от Борис, пашата не обича да си показва лицето до ден днешен. Затова и всичко относно него е покрито в сянка. Първата известна кола на Паша Илиев е BMW M6 Grand Coupe. Мощното четириврато зверче е една от най-актуалните коли за времето си. Машина, която със сигурност осигурява внимание на собственика си. Нема го сваляте албум от интернет. На котки диско от 560 коня спортна кола с капацитета да возиш доста повече, отколкото двуместната такава. Колата присъства и в много текстове на МБТ от това време. В белата шестица бърза стори да снима. Шестака на кордон пълен с путки към аз. Следващата кола на пашата е Mercedes E60 и 3 AMG. Момчето си ги обича немски и назобени. Какво да се прави? Кара също и една C60 и тройка по това време, която е на Борис. Вкусът им за коли се припокрива доста и това си личи ясно. Няколко години по-късно пашата се връща към БМВ-тата. И то не с какво да е, а с флагманът им по това време. А именно едно от най-агресивните БМВ-та, правени някога, BMW M8, в най-върховото изпълнение на модела Competition. Колата, вдигаща от 0 до 100 за малко, над 3 секунди, е перфектна за подминаването на знаете какво. 625 заводски конски сили буквално го телепортират. Така че в 8, тръгвайки от София, в 10 вече да е на марината. Това е и колата, която според феновете пасва перфектно на стила на пашата. Поне докато не видяха следващата. Преди да излезне албума Допамина, пашата си купува най-върховата възможна немска кола – Mercedes-Benz GT60 и 3 AMG E Performance, който е най-мощният сериен Мерседес, комбиниращ ръчно сглобен 4-литров V8 битурбо двигател с електромотор, вдъхновен от технологията на AMG във Формула 1. Колата е цялата blacked out, с наситено червен кожен салон, допълващ агресивната и визия. Разбира се, GT-то е обект на много лирики в новият им албум Unleashed. Лаучове на 5 минути, земе на богия, пайпа пука и трещи на ужасия. Докато нормалните такива вървят към 100 000, това на пашата струва над 200 000 евро. Разграничавайки хората, които просто могат да си го позволят, с хората, които могат да си го купят, без дори да се замислят. Спрямо и предишните му коли, виждаме, че той си пада по 4-вратата версия на двуврати купета и суперкар динамика. Тази поредица от автомобили показва постепенното развитие на пашата и еволюцията му през годините. Изследвайки тенденцията, това далеч няма да е най-впечатляващото, което ще видим. Все толкова потаен в тези промени виждаме плавната му градация. Защото при пашата най-интересното никога не е това, което вече си видял.